деня, в който България окончателно наложи вето на Северна Македония, председателят на надзорния съвет на Македонската информационна агенция публикува скандален статус, в който е замесено името на българския министър на външните работи Екатерина Захариева. Ден по-късно това му коства поста. Вие да наричате политици на съседни държави кучки, и аз се срамувам от самия себе си в момента, когато изричам тези думи, това означава, че вече границите на допустимото са отдавна отминали. Това показва само равнището на техния менталитет и на тяхната политическа култура. Никога български политик не би се изразил по подобен начин за Македония. А показателно според професор Кирил Топалов, който е и член на съвместната българо-македонска историческа комисия, е и как македонците се обръщат към народа ни. От средата на 50-те години те възприеха сръбското бугари, което звучи обидно, унижаващо, грубиянски. Допълнителни искри разпалват и думите на македонския премиер в отговор на провокативен въпрос по време на телевизионно интервю. За да им покажеме среден пръст на бугарите. Това е най-лесно. Ако дека не ми долага, како не ми долага? Имат всекакво право на светот. После се шо сме направили. Поведението на Зоран Заев е абсолютно скандално, недопустимо. Вместо да разсъждава дали трябва или не трябва и какви ще бъдат последствията, той допусна да коментира, да отговаря на този въпрос, вместо да сложи на място водещия или пък направо да напусне студиото. Но тази риторика е далеч преди наложеното вето от България. Причината е една. Илюзията и измамното усещане на македонския политически елит, че чрез заплахи от антибългарска кампания могат да принудат България да промени позицията си по основните спорни въпроси, които имаме с тази държава. В България всеки четвърти българин има произхода си от Македония. Това са бежанци. По думите на професор Топалов, София не е длъжна да подкрепя Скопие. Те не знам защо си бяха въобразили, че майка България може абсолютно за всичко да им прощава. А междувременно правителството в Скопие излезе с ново предложение. Спорът между двете държави да се реши с нови ангажименти, но от страна на България.